Здравей! Точно на време! Хайде да влизаме! Часовете всеки момент ще започнем! Будем много дойца! Добро утро, Нипе! Еха, Нипе, Нипе, събуждаш ме по-добре от кафе! Може би единственото нещо, по-познато ни от Анифе, са стълбите, по които вървя в момента и всеки един от нас е минал. Всеки един от семейството на езиковата. Посрещнали са и са изпратили 72 випуска. А всъщност това е нашата среща днес. Поводът за тази среща е 72 годишнината от откриването на нашето училище на 15 февруари. Бихме се радвали, ако споделите с нас някой ваш скъп спомен от езиковата гимназия, или пък ако се каните да кандидатствате при нас, имам въпрос. Какво ви провокира точно да се запишете в Ловешката езикова гимназия? А сега нека се отправим към едно място, което аз обичам да наричам културтрегерът на гимназията или там, където се случва магията след часове. Разбира се, и учителите оказват огромно влияние върху личностното ни развитие, за което наистина сме им изключително благодарни. Хайде, нека не губим време! Заповядай! Тук, мили мои приятели, заедно всички творим. Независимо било то по време на коледен концерт, на спирит, на фест или пък на пиесата. Тук абсолютно винаги тече някаква активна дейност. Всичко е оживено, дори и днес. Мога ли да ти призная нещо? Аз за първи път усетих духа на езиковата точно тук, по време на първия си коледен концерт в 8-ми клас. Просто чувството е неописуемо, наистина. Може би знаеш, може би ще разбереш, не знам. Но винаги си добре дошъл в езикова. Но къде трябва да се заражда този езиковски дух? Как къде? В 8-ми клас! Нека да тръгваме! Ох! 8-ми клас! Наша радост и наша най-голяма мъка. Искаш ли да надникнем за момент? Нека видим какво се случва. Благодарим ви! На останалите етажи прекарваме останалата част от пребиваването си тук, т.е. останалите ни 4 години. Тук е вторият етаж, тук можем да видим и немският кабинет. Много интересни неща се случват там. Но нека продължаваме надолу. Но може би най-обичаме да се запролети и да започнем да се борим за пейките отвън. И кой клас първи ще се нареди на тях, за да кара час. Ела да ти покажа нещо. И тук, и там, момичета и момчета от цялата страна споделят една съдба, която звучи ето така. Кълна се, никога да не забравям те. С когото 5 години всичко съм делил. Всъщност, и тук обичаме да творим и да прекарваме свободното си време. Загледайте се просто. Не е ли прекрасно? А сега позволи ми да ти споделя още нещо. От тази година започнахме нов проект за разширяване на училищната база. Дори някак е задушевно да чуваш шума на машините по време на час. Разбира се, понякога и досадно, но знаем, че е за по-добро. Езиковата е пресечна точка на множество други градове от страната. Обединява ни в едно. Ние не учим просто така. Ние сме общност.
Ние сме колектив. Ние сме семейство. Уверете се сами. Откъде си? От град Балчик. От град Троян. Аз съм от Севлево. От Стара Загора. От по-надолу по улицата. От Белене. Княжа. От Троян. Как избра езиковата? Със своето сърце. Ами училището много ми хареса, когато бях в 7-ми клас и реших да уча немски тук. По-скоро езиковата избра мен, но много приятели ме насочиха и аз ги послушах и не съжалявам. Мои приятели и роднини ми я препоръчаха и името, което се носи, ми помогна да направя своя избор. Какво те доведе тук? Учителския състав. И родителите ми са били тук, аз съм тук. Престижа на гимназията и хубавата атмосфера. Всичко, приятелите, семейството. Ми до някъде съдбата. Какво обичаш в езиковата? Своите съученици. Абсолютно всичко. Хората са уникални, историята, както и уникалните учители. Всичко, от учителите, учениците, предметите, пансиона, всичко е незабравимо. Заклел ли си се? Заклех се. Заклех се още със стъпването тук. Заклел съм се.